Все ще държи наградата. Ако някой, който е достатъчно квалифициран и сертифициран с жълт сертификат, реши да слезе с джипа по отвеса, който е отсреща, получава 300 лева. Става въпрос само за първия, който го направи. Освен това, трябва да е джипа с пилота. Пилота на лъвчета, да, то иначе аз мога си пусна моя. Другия вариант е да пуснем акюрата на господин Димитър Димитров. Да не ми трябва и на петка, тя е застрахована. Между другото, мога да се разберем с страхователя. Ако пуснем камерата от среща, след това мога да ползвам двигателя да го сложа на една тръпна конструкция. Следващата година ще ги накъсам всичките с парцалите. Трудно е. Имам един познат, дет ходи по тъква с ТВ. Колкото и по-голям джип е, толкова по-голям трактор ти трябва да извади. Това е днешния празник на небесните. Той виж, че ни бръмчи нещо. Не е интересно. Имам една молба към полицията, ако има възможност и безопасност, да допускат състезателите да оглеждат трасето, защото те ще участват и е редно да огледат там, откъдето ще минават. Ако има възможност, няма джип наоколо, няма опасност.